И здравейте, добре дошли. Да, както виждате, съм с нов костюм. Днеска се завръщаме в любимата игра, а именно Chicken Gun. Забравих да ви кажа честита нова година и добре дошли в новото видео на 2.25. Добре, мисля да започваме. Айде, хора. Чакай. Айде, започваме. И да, както насреща ни чака голяма джипка. Нека да я покараме. Чак не се вижда човешкото тяло, бе. Откъде е изчезнал? Няма значение. Добре. От тук това сини отчете. Как му беше името? Диули. Не знам, пишете долу в коментарите. Диули беше. Да. Нещо малко настинах. Тук се борят. Не, че настинаха малко грудото ме боли. Добре, просто го сгаси. А, не и мене. Не и мене. Чекай да взема автомата. Вижте колко неща имам. За 25. Опа. Опа. Сега си тръгна. Да ми дойдеш пак, че ти разпукам колата, бе. Гати. Добре. Между другото, забравих да ви покажа моята кола. Ето. Аре, бе. Всеки път така ми бълква, когато слушам нещо. На вас случвало ли се? Пишете долу в коментарите, защото няма как да ви се случвало. Ето ви. Тая красавица. Това е. И сега така даваме ракетите. Съжалявам, ама трябва да приключваме до тук. Мисля да събереме 100 лайка и така може да направя още едно ново видео. Айде, нека да оценим, че това е парт 1. Парт 2 после.